Хиляди се събраха с нощи за празничния концерт, посветен на 64-та годишнина от обявяването на Смолен за град. За ръководителят на оркестър Стока Багайди Тодор Тодоров, Смолен не е просто дом, а кауза. За това, където и по света да го отведе гайдата, винаги рекламира града. Обиколил съм половин Европа или половин свят, да кажа, но тук си е най-добре, защото тук са ми корените. От оркестъра много хора ми работят в чужбина и по България и винаги си коментираме, че като се върна тук са спокойни, защото тук е много хубаво място за живеене. Семейство Андрееви се спомнят, че устовци и райковци не приели с отворени обятия идеята Смолен да се превърне в център вместо техните селища. Кой е бил с по-високо самочувствие, райковци или устовци? Всеки си е различно. Устовци бяха с по-високо самочувствие, макар че райковци не се даваха, защото църквата беше в Райково, нали? А устовци бяха икономическата част, икономическия квартал всъщност на града. Там бяха занайчиите. И накрая Смолен ги превзе пашмаки. Точно, да. 64 години по-късно разделението го няма. Има само обич към родния град, казваха родопчани. Какво означава за вас град Смолен? Спокойствие, красота, чист въздух. А според кметът Николай Мелемов, всеки град е отражение на неговите жители. Смолинчани са добри и топли хора. Затова всеки дошъл веднъж, Смолен и Родопите се връща отново и отново. Продължение на часове от сцената звучаха родопски песни и кабагайди, виеха се трикатови хора, а за почитателите на различните от фолклора ритми се погрижи гласовитата Софи Маринова.